19, 20. Продължаваме. 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 30, 32, 33. Това са бичове. Разбираш ли? 4, 35, 37, 37, 38, 39. 39 пъти го бичуваха заради тебе, кажи заради мене. За всички болести да бъдат махнати от тебе. Но трябва ни власт. Той даде властта на Адама, а сега чрез Исуса връща тая власт във всеки, който вярва. Във всеки, който вярва в бичовете на Исус. Той автоматически влиза в тебе и властта на Бога е в тебе. Значи ти трябва да кажеш какво ти вярваш. Разбираш ли? Затова тия мъки тук, където... О, thank you very much. Обаче, тъжко се. Разбираш ли какво искам да ти кажа? Слушайте внимателно, защото имам нещо много важно да ви кажа. Защото всеки път, като идваме, много има нуждаещи от лекуване. Което е... Алелуя. Всеки един от нас има нужда от някакво лекуване. Обаче, искам да ти кажа, че властта на лекуването, твоето лекуване и твоя ближен човек, твоята приятелка, властта на лекуването е в твоята уста. Защо? Защото Исус е в твоето сърце. Разбираш ли? Но без уста не можеш да повярваш. С уста вярваме като чуваме. Кажи чуваме. Кажи чуваме. С уста говориме. И със сърце вярваме. Но трябва да чуваме. Кажи, много е важно да чуя. Някой има ли голяма нужда да чуе добрата новина? Че Бог първо, че те е спасил. Той е дошъл да те спаси. Със сигурност. Не, може би, не. Няма може би при Бога. При Бога има 100% сигурност. Кажи сигурност. Сега, колко от вас сте... Wanna give you thanks. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Jesus, I wanna give